Казвам се Адриана Христославова Любенова и съм доцент в катедрата по теология към Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Тази година се навършиха 300 години от рождението на свети Паисий Хилендарски, 60 години от канонизацията му, 260 години от написването на История Славянобългарска, която полага основите на българското възраждане, а също така е и 60-та година от създаването на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. От няколко години се занимавам с иконографията на българските светци. Първо по проект, който беше към фонд научни изследвания за християнството, като основен фактор за формирането и запазването на българската идентичност. Интересът ми към българските светци се зароди преди много години, като започнах да изучавам техните изображения. Един от светците, които привлече моя интерес, това е преподобният Паисий Хилендарски. В България нямаме много изображения, които да го показват в тази светлина след канонизацията му от Българската православна църква. Той е канонизиран 1962 година с указ на Българската православна църква на патриарх Кирил. В България съществуват само два храма, които носят неговото име. Единият е в Стара Загора, в квартал Зора, а другият е тук в Пловдивския университет, в рамките на самия университет. Най-ранното изображение, което е достигнало до нас, за което се оспорва, че е портретно изображение на свети Паисий Хилендарски, е от една гръцка копирка, която достига до нас от Атон. На самото изображение свети Паисий Хилендарски е изобразен като преподобен монах, което не може да се нарече портретно изображение поради сходството му с всички останали преподобни монаси, които са изобразени около образа на Богородица Неувяхващ свят. Твърди се, че самата копирка е от манастира Хилендар, но не може да се докаже точно нейния произход. Най-вероятно е от някои от така наречените славянски манастири на Атон. Тя се датира от началото на 19 век. На нея преподобният Паисий Хилендарски е изобразен с подобаващата иконография на преподобен монах, но всички други изображения, които заобикалят самия централен образ на Света Богородица, са много сходни. Затова теорията, че това е портретно изображение, въпреки че е най-ранното, по-скоро може да се нарече хипотеза, отколкото нещо, което може да бъде доказано. В България най-ранното изображение, което съществува на свети Паисий Хилендарски на икона, е на Шелехов и от 1964 година. Това е две години след канонизацията на свети Паисий Хилендарски. Самата икона се намира в храм Света Троица в град Банско, което е предполагаемото родно място на преподобния Паисий. Николай Шелехов е един от основоположниците на възраждането на иконописта в България. Той дълги години работи и живее на територията на страната ни, като провежда множество курсове, които са към Националната художествена академия, Богословския факултет в София, а също така е и основоположник на така наречената княжевска иконописна школа, чийто най-отявлен представител е сестра Магдалина. Друго изображение, което имаме отново и е ранно и е на преподобния Паисий Хилендарски, е на Шелехов отново от 64-та година. Това е втора икона, която е с много подобна иконография на намиращата се в град Банско в храм Света Троица икона. Тя се намира в храма, който е към Светия Синод в София. Също друг иконописец, който изобразява преподобния Паисий, е иконописецът Ростовцев. Той изписва образа на Паисий Хилендарски върху стенописи. Едно от изображенията е в параклисът, който принадлежи на Богословския факултет в София, като стенописът е датиран от 1978 година. И разбира се, имаме идентично изображение на свети Паисий Хилендарски в църквата Света Петка Нова в град Пловдив, намираща се на булевард Мария Луиза. Друго изображение, което можем да намерим на територията на нашата страна, е това в Асеновград, в параклиса Св. св. Козма и Дамян.
Предполага се, че в този параклис се е провело опелото на преподобния Паисий, но за точна дата или място на неговата кончина все още не можем да говорим със сигурност. Легендите разказват, че опелото се е състояло именно в този параклис. Там иконописецът използва иконографията на Шелехов, но цялата икона е направена в много студени тонове, което не е характерно за българската иконопис. В българската иконопис ние използваме топли цветове, червено, оранжево, жълто, докато всичко е в един приглушени, студени тонове. Не е датирана самата икона, нито се знае нейният автор. Друго съвременно изображение на Свети Паисий Хилендарски може да се намери в училището, носещо неговото име в град Пловдив. Автор на иконата е Яна Гергова, която завършва магистратура, специалност църковна живопис в Академията в Пловдив. Това е част от нейната дипломна работа. На нея преподобният Паисий е изобразен много млад, което не би трябвало да бъде, защото той знаеме, че е написал история славянобългарска на 40 години, което в иконографските схеми по принцип предполага с прошарена коса, с брада. Той е изобразен много млад, с коса и брада, които не отговарят на неговия монашески сан. А съществуват и много други светски изображения на Паисий Хилендарски, на които той е изобразен в паметници. Преди известно време, когато беше 250 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски, бе създадена пощенска марка, която да обозначи събитието. Използвана е иконографска схема, която е присъща на евангелистите. Светецът е изобразен с дрехи, които са одежди от късната античност, а преподобният Паисий Хилендарски е живял през 19 век и е бил монах. Не е изобразен с орел, въпреки че той е канонизиран от Българската православна църква. Той е изобразен на пишещ, с хитони, химатии. Иконографията на пощенската марка не отговаря на неговия сан. Също така в България вървеше и спор известно време дали би трябвало да бъдат изобразявани светци върху паричните единици. Това е традиция, която достига до нас още от късната античност. Знаеме, че от самото начало имаме първо изображенията на императорите, а в последствие вече и на светците, които покровителстват градовете. Част от тези императори, които са изобразени върху монетите, също така и канонизирани от православната църква. По принцип думата икона се използва в Стария и в Новия Завет по-скоро като изображение върху монета, а в последствие вече е приемал смисълът на думата образ и в последствие в български език и в други езици това се възприема като определен образ или изображение на светец. В много случаи в античността имаме и други божества, които са изобразявани върху паричните единици. В България ние имаме също такива случаи с образът, който е на Свети Иван Рилски и е изобразен върху монетата от 1 лев. А също така и имахме и случая с Свети Паисий Хилендарски, който е изобразен като светска личност върху банкнотата от 2 лева. Авторът на самата пощенска марка е Апостол Апостолов, докато на 2 лева авторът е Кирил Гогов. Много дълго време след създаването всъщност на дизайна на монетата от 2 лева е имало дискусия, че професорът всъщност е направил свой собствен автопортрет върху 2 лева. Това до някъде е верно, ако се съпоставят двата образа един до друг. Много ясно си личи портретните характеристики на самият автор върху изображението. Съществуват и паметници, които се намират на територията на цялата страна, на които Паисий Хилендарски е изобразен по най-различни начини и в най-различни стилове. Пред сградата на Пловдивският университет съществува голяма месингова скулптура, на която Паисий Хилендарски е изобразен в традицията на дадения период, когато паметникът е създаден. В Банско по същия начин много лесно може да се проследи стилизацията, която не е присъща за православието, но за това пък е присъща на изкуството за дадените години.
Друг съвременен автор, който изписва образа на Свети Паисий Хилендарски, е Иво Ковачев Мистрала. Това е параклиса, който се намира в дворът на храм Света Троица в град Банско, където се намира и първото изображение на Свети Паисий Хилендарски на икона. Неговата живопис прозира много от светската академична рисунка, която е научена и привнесена. По принцип иконата носи в себе си три неща, които са много важни. Това са богословска натовареност, научна стойност и исторически данни, историческа стойност. Тези три компонента в самата иконопис винаги трябва да са равностойни. Защото ако пренебрегнем който и да е от тези три елемента, ние всъщност губим същността на самата икона. Самите зографи винаги в историята са били от кастата на добре образованите. Много често имаме случаи, когато по време на Възраждането самите икони са подписвани от даскал еди кой си, излезе чрез ръката на даскал. Защо? Защото тогава грамотността е била много малка, но всеки, който е можел да чете и да пише, се е възприемал като даскал. По принцип самата иконопис е боговдъхновена. Впоследствие вече 19 век ние започваме да намираме имената на авторите. В повечето случаи се смята, че иконата е боговдъхновена, ръката на зографа е ръководена от Светия Дух и заради това се започва първо с надписите излезе чрез ръката, а впоследствие вече и с имената на зографите. Уменията в зографските ателиета са се предавали от баща на син. Самата иконопис е доста комплексна, защото дори в ерминиите пише, че когато подходиш към практика без съзнание, ти си всъщност като моряк, който отива в морето без компас. Всеки един зограф влага по нещо от себе си, от своята душа в произведението, но би трябвало да е много добре запознат и с техниката и технологията, но също така и с съдържанието, което изобразява, за да не се получават грешки. Всяко едно нещо в иконата носи своя смисъл. Всеки един цвят, всеки един жест, одеждите, свитъците, всяко едно нещо е определено. Това е традиция, която е общо взето около 2000 години се е сформирал този иконографски канон. И заради това ателиетата едно време са функционирали, т.е. от баща на син се е предавал занаята, като майстора е давал своя тефтер или така наречена терминия, което буквално означава наръчник, на най-отявления от своите ученици, за да продължи делото му. Още от античността имаме такова отношение към занаятите, където всъщност синовете на занаячиите са били освободени от военна служба, за да могат да запазят този занаят. В България имаше един период, в който иконописта беше почти изгубена като техника и технология и като знание, но в момента имаме такова възраждане. По принцип, когато подходим към изобразяването на определен светец, трябва да подходим с огромно внимание. Ние трябва да знаем какъв е бил неговия сан, какъв е бил неговия живот. Всичко това трябва по един или по друг начин да предадеме това слово с багри. И когато става въпрос за Паисий Хилендарски, ние трябва да помислим какъв е сана, какво е било положението му. Както в случая, ние знаем, че Свети Паисий Хилендарски е бил преподобен. Какво означава преподобен? Преподобен е монах, който е канонизиран от Българската православна църква или от Православната църква и е получил своето място в редицата на светиите. В случая иконата, която аз изписах на Свети Паисий Хилендарски за Пловдивският университет, светецът е облечен в расо, което съм изписала с цвета пурпур, а не в традиционния черен свят, защото пурпура това е цвета на въздържанието, а също така това е цвета на целомъдрието и на мъдростта. За да получиш пурпур, трябва да смесиш червено и синьо.
Това е земният и небесният свят. И в случая смятам, че за монах това е подходящо. А и плюс това Паисий Хилендарски винаги от друга страна е бил възприеман като тази историческа личност в България, която донася искрата на възраждането с написването на своята история славено-българска. Защото всъщност чрез нея той пробва да събуди това заспало българско население, тази българска националност, която наново трябва да се възроди. Периода, в който той е живял, е бил много сложен, защото българският народ е започвал да се гърче и турчее. Той не напразно пише в своята история славено-българска: «О, неразумни юроде, поради что се срамиш да се наречеш българин?» В днешно време можем да намерим подобен аналог в обществото, тъй като много чуждици навлизат в нашия език, както и глобализацията се отразява по един пагубен начин. Ние забравяме кои сме, каква е нашата култура и каква е нашата история. Не напразно Пловдивския университет, който носи името на Паисий Хилендарски, заслужава да получи такава икона. И трябваше да получи икона, защото Пловдивският университет продължава да възражда това дело и да носи този факел на образованието, на светлината, както Паисий ни даде история славено-българска, освети българския народ със собствена история. Паисий Хилендарски е бил проигумен на Хилендарския манастир. И какво означава проигумен? Манастира Хилендар игумена е бил изборна длъжност, която се избирала за една година. Всяка година са се провеждали избори и всеки, който е ставал игумен в манастира, носи след това тази титла проигумен. Той всъщност е бил и таксидиот на манастира. Обикалял е българските земи, което всъщност и запалва и подсилва нуждата му да напише тази история славено-българска. Обикновено в иконографията на Паисий Хилендарски се слага или свитък, или книга, а в някои случаи се изобразява и цяла библиотека зад него, защото той наистина е направил едно сериозно проучване, което до този момент не е съществувало за българската история. Аз избрах да изобразя Паисий Хилендарски с книги зад него, по подобие на Николай Шелехов, и с отворена история славяно-българска, която не е дописана, защото той написва самата книга. Също съм го изобразила и с епитрахил, което е много важна свещеническа одежда, защото без нея свещенослужителят не може да извърши нито едно свещено деяние. Епитрахила представлява дълго парче плат, което се премята с два равни края отпред, върху която обикновено има изобразени кръстове, флорални орнаменти и така нататък. Главата му е покрита с кукол. В центъра на кукола е изобразен кръст. Това е друго нещо, което е задължително за монашеските одежди, тъй като повечето монаси са покривали главата си с кукол, с було, което навлиза малко по-късно, но по времето на Паисий Хилендарски най-често монасите са носили наподобяващи на кукол покривала за главата, което играе ролята и на шапка. Паисий Хилендарски е една много светла личност и може би това, че сега се навършиха 300 години от рождението на Паисий Хилендарски, допринесаха за един малко по-голям интерес към личността му, към живота и към делото му. Ние трябва да се обърнем, да разглеждаме личността му не само като тази светла историческа личност, но и като светец, който е отбелязан в българският православен календар. Пловдивският университет е единствен сред българските университети, който носи името на Паисий Хилендарски. Име на велик българин и истински народен будител, автор на вечната книга на българите «История славяно-българска». Тази малка книжица, както я нарича самия Паисий, е събрала духовната вселена на българите. Тя е извор на културна и историческа памет, на национално самочувствие –
и национална гордост. Повече от 6 десетилетия академичната общност на Пловдивския университет свято пази и предава на идните поколения заветите на Паисий. Приела като свое академично верою и академична отговорност неговото четете и знайте. Днес Пловдивския университет е синоним на академична приемственост и устойчива традиция, на отвореност и адаптивност към иновациите във висшето образование в глобален мащаб, на научно-изследователско училище с утвърден международен авторитет. Той привлича младите хора с модерна инфраструктура, високотехнологична учебна база и електронни ресурси. Богат, атрактивен, културен и спортен календар. Добре дошли при нас!